Госпожо, ние с вас отдавна сме вече близки приятели. Да. Доста пъти съм ви преглеждал. И успешно сте ме лекували за други неща. Да. Бихте ли се представили все пак? Аз съм госпожа Радева, начална учителка по професия, в момента това пенсионер. е достатъчно. Така, преди около месец и нещо имахте перде. Да, установено от преглед при лекар. Така. Аз ви дадох едни билки тук, едни капсулки да ги гълтате. Да, да. След това ходихте на лекар. Отново бях на лекар и вече лекарът каза, че пердето го няма. Пердето го няма. Да. Тук сега също установяваме, че пердето го няма. Да, и това много ме радва. Да. Значи може да се лекува перде с билки. Може, аз просто напълно съм уверена. Да. От капсулите, които ми дадохте. Сега имате малко проблеми с гласните струни. Да, се надявам, че тях ще оправите. Ще ги оправим. Певчески възли са, ще направим билките, лекувал съм и други. Ще ви излекуваме и вас. Да, напълно ви вярвам. Да, благодаря много. И аз благодаря.